5-годишния мораториум е по-скоро един твърде опасен прецедент, защото 5-годишния мораториум, така както е формулиран за момента изобщо върху генно модифицираните организми, е на път да забрани нещо, което ще застраши здравето на много хора. Защото продукти на генно модифицираните организми са много от антибиотиците, инсулина, ваксините срещу хепатит Б и много други лекарствени средства, МАИ за доста от млечно-киселите продукти, сирената, кашкавалите също съдържат продукти от генно-модифицирани организми. И ако така се забрани бланкетно, се наложи мораториум върху тях, това означава да спрем веднага инсулина на 72 000 души, които са инсулин зависими в нашата страна. Така че налагането на този мораториум, ако остане изобщо върху генно-модифицираните организми, е на път да създаде огромни проблеми в нашата страна. Да не говорим, че продукти на генно-модифицираните организми са примерно и доларовите банкноти. Това означава, че трябва да ги забраним в страната или може би да ги унищожим или да ги изгорим, не знам точно какво. На път сме да направим някои твърде абсурдни неща с поредното си залитане да забраняваме технологията като цяло, като такава, вместо да погледнем разумно и да се направи така, както е в Европейския съюз, да се забранява или разрешава всяко отделно приложение на тази технология. Един пример за вашите зрители и слушатели, да кажем, това е все едно да забраним електричеството, защото могат да се правят електрически столове и те могат да убиват хора. Някак си не е редно да забраняваме електричеството или автомобила или парната машина, които са доказано опасни, убиват хора. Но някои техни приложения могат да го правят. Значи може би е редно да забраним тези приложения, а не да забраняваме технологията като цяло. Също е с генно-модифицираните организми, с тази разлика, че до сега няма доказан вреден ефект върху здравето на хората, върху здравето на животните, върху здравето на другите растения, върху околната среда, върху биоразнообразието и върху всички други аспекти, които се коментират от противниците на тази технология.